Айде, Сашко, попей ни малко. Посвири ни малко. Дай му го, мамо. Айде сега. Ето това свири хубаво също. Айде сега. Леле, какво те научи мама? Умности. Браво! Бум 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 бум. Внимавай, защото знаеш какво става мелепата. Дай на мама тучето. Дай на мама това зайче или какво ето го ядеш. Дай го на мама. Леле, какво те научи майка ти? Каква е умна и какво хубаво нещо те научи? Полезно. Дай тучето на мама. Дай на мама тучето. Дай, че мама. Дай го на мама. Ето, така. Дай на мама тучето. Не на апарата, не се опитвай да го фанеш. Дай на тати тучето, Саше. Не, дай тучето. Бивата дай. Не, това го дай на татко. Дай го на татко. Легна си върху мен. На татко го дай, на татко. Не. Тучето дай. Я да видим това на Фрей. Не ще да даваш нищо, ще те хапна тогава. Под дупето. Ето виж как се набира. Айде, ела при мама. Ела при мама да видиш за какво става дума. Ох, какъв си. Как пълзи, ето как пълзи. По майка си пълзи. Майка му каква е мила, умна и хубава. О. Веки да хапнеш пръчето на мама ли? Не. Дай тучето на мама. Ти тя си мила зъбите. Ти го прости. Айде, Сашко.